Добър вечер, България! Започва последният печели. Време е нашето шоу да започне, но за да се случи това, знаете какво трябва да направя. Да задам традиционния си въпрос към вас, скъпи зрители. Кой е авторът на стихотворението «Майце си»? Хайде да играем последният печели! С удоволствие посрещаме действащия шампион последния печели Александър Христов! Добър вечер, Саши! Добър вечер! Как си? Отлично! Я да видим кои са днешните опоненти за победата в този епизод. Срещу теб се изправя Михаил Иванов! Добър вечер, Мишо! Добър вечер! Добре дошъл в нашото студио! Благодаря, добре заварили! Аплодисменти и за третият участник в днешната игра. Неговото име е... Георги Ангелов! Добър вечер, Жоро! Добър вечер! Добре дошъл в нашото студио! Благодаря! Хайде да вдигнем още малко шум и за четвъртия играч в днешния епизод. Неговото име е... Стойчо Русев! Добър вечер, Стойчо. Добър вечер. Добре дошъл в студиото на последния печели. Ами, да започнем с теб, Стойчо. Какво ще ни разкажеш за себе си? Ами, от град Хасково съм. Работя тук в София, в транспортния сектор. Семейно положение? Женен, с едно детенце. Чудесно, да ти е живо здраво. Благодаря. На колко годинки? 4. Кой те провокира да дойдеш при нас? Баща ми. Той ви е голям фен, но поради неговото здравословно състояние той не може да дойде да издържи едно предаване и затова реших да се запиша на негово място. Много ти благодаря. Желая му бързо да се оправя и да дойде при нас. Стойчо, пожелавам ти успешна и забавна игра в днешния епизод и да се срещнем в трети кръг. Добре. Мишо, какво ще ни разкажеш за себе си? От град София съм. Живея и си работя в София, сферата на търговията. Живея на семейни начала с моята приятелка и имаме един прекрасен син. А някакви хобита, Мишо, остава ли ти време? Да, спорт, разходки в планината, игра с детето. Добре, малко кино, малко театър. Разбира се, от време ходим на кино на театър. Ще ти трябва при нас, защото не знам компютъра какво ще ти предложи в тази игра. Но най-важното е, че ти пожелавам забавна и успешна игра и да се срещнем трети кръг. Жоре, какво ще ни разкажеш за себе си? Еми, казвам се Георги, от Самоков съм, на 31 години. Работя в частна фирма като шофьор и съм голям почитател на предаването още от самото начало. И на теб искам да пожелая забавна и успешна игра. Благодаря. И да намериш прекия път към трети кръг. Благодаря. Сашо е нашия действащ шампион. Саше, каква ще бъде твоята визитка за днешните играчи и за нашите зрители? И какво би посъветвал днешните опоненти за играта? Да играят без притеснени. Им пожелавам успех. А за себе си какво би разказал още? От Велико Търново съм, на 49 години. Женен съм, имам 3 деца и съм организатор продажби по професия. Не дейте да се обърквате от спокойствието на Сашо. Много е върз на бутона. Освен това, разполага със страхотен арсенал от знания и много бърза услужлива памет. Така че, ако искате да победите Александър в днешната игра, трябва да сте много бързи на бутона. И така, пожелавам на всички забавна и успешна игра в днешния епизод на последния печели. Да не губим време и да започваме. По нашите правила знаете, че правото да стартира играта ще получи този от вас, който ми даде верен отговор на въпроса, който обикновено началото на играта задавам на нашите любими зрители. Как звучи днешния въпрос ли? Ето така. Кой е авторът на стихотворението «Майце си»? Мишо. Христо Ботев. Верен отговор и Мишо си спечели правото да стартира днешната игра. Мишо, а сега с удоволствие ти представям сферите на познание за първи кръг. Жълто. Учители. Мост. Дунавски градове. И така, Мишо, приятни интересни сфери. Коя ли ще е първата и за колко точки? Дунавски градове за 20 точки. Добре, отиваме на Дунава. А въпросът за 20 звучи така. В покрайнините на кой град са открити останките на укрепения античен град Нове? Сашо. Свищов. Свищов е верен отговор и първите 20 точки влизат в шампионската червена банка. Нове възниква през първи век като военен лагер и постепенно към него се оформя и цивилно селище.
Всяка година там се провежда фестивалът на античното наследство, който се нарича Орел на Дунава. Сега ще продължаваме степ напред, следваща сфера. Дунавски градове за 40 точки. Оставяме в тази сфера. Ето го и този въпрос. В кой град е родена писателката Яна Язова? Мишо. Лом. Верен отговор и 40 точки в Сината банка. А знаеш ли как е рожденото име на писателката, Мишо? Не се сещам. Аз ще ти помогна. Люба Тодорова Ганчева. Така е нейното рождено име. И е родена в Лом през 1912 година. Нейн покровител, меценат, става професор Александър Балабанов. Отношенията между двамата предизвикват, меко казано, обществен скандал, поради голямата разлика във възрастта им. Именно той измисля и нейния псевдоним. Яна Язова. Мишо, следваща сфера за колко точки? Жълто за 40 точки. Ето го и следващия топ въпрос в първи кръг. Жълто. Кой български журналист и телевизионен водещ е сценарист на филма Жълт Олеандър? В главните роли са Китодар Тодоров, Мариан Валев и Стефани Ивайло. Добре, прибирам тези 40 точки, за да ви кажа верният отговор. А той е Димитър Стоянович. Или Дими Стоянович. Комедийният трилър на режисьора Лъчезар Аврамов излиза на екран през 2022 година. Според данните на Националния филмов център, филма е на 6-то място по приходи за 2022 година. А Димитър Стоянович е известен на нашите зрители, зрителите на БНТ, като водещ на предаването Култура БГ. Продължаваме напред с Мишо. Поправка жълто за 20. Добре, поправка в жълто за 20 точки звучи така. Каква е рождената фамилия на българския поет, автор на стихотворението Жълтата гостенка? Сашо. Христо Смирненски. Христо Смирненски е грешен отговор. Саш е втори, трети, четвърти шанс. Ха, хванах ви на тяста. Въпрос само за 20 точки. Добре, прибирам ги. А верният отговор е Измирлиев. Христо Димитров Измирлиев. Така е рожденото име на Христо Смирнески. Той пише Жълтата гостенка през 1922 година със следното посвещение. На тютюноработничките, безбройните рубини на Жълтата царица. Туберкулозата. Продължаваме напред отново с Мишо. Мост за 40 точки. Ето го и следващия топ въпрос. Мост 40. Името на кой владетел носи един от най-емблематичните мостове в Париж, свързващ Дома на инвалидите с Големия и Малкия дворец? Мишо. Уи. Как? Уи. Моста Уи. Да. Има ли такъв мост? Не знам. Аз не съм много на ти с мостовете в Париж. Но не е този мост. Втори, трети, четвърти шанс. Сашо. Карло Велики. Ами, втори грешен отговор. Трети, четвърти шанс. Добре, летят към моята банка тези 40 точки. Няма да ви мъча повече. А верният отговор е Александър Трети. Мостът е построен и открит за световното изложение през 1900 година. Първият камък е поставен лично от руският император Николай II. А моста носи името на баща му. Александър III. И символизира какво? Приятелството между Франция и Русия. Продължаваме напред отново с Мишо. Последният топ въпрос. Учители за 40 точки. Добре. Ето го и последният топ въпрос в днешния първи кръг. Учители. Кой играе главната мъжка роля в филма на Пол Томас Андерсън Учителят? Мишо? Том Ханкс? Не е Том Ханкс. Втори, трети, четвърти шанс. Стойчо! Кевин Костнър. Ами не и Кевин Костнър. Трети, четвърти шанс. Жоро и Александър. Кой играе главната роля, Жоро? Брадли Купър. Не е и той. Саше, всичко в твоя ръце.
Добре, подарявате ми още 40 точки, за което благодаря. А верният отговор е Хоакин Феникс. А Мише, изчистихме 40-ките. Да, с какво почваме 20-ките. Почваме 20-ките. Я да видим дали ще щупиш кръка поне с някоя 20. Така, учители 20. Добре, ето го и въпрос. Кой е родния град на Найден Геров? Където големия просветител създава едно от първите класни училища. През 1800. Саш. Шумен. Как? Шумен. Ти залагаш на Шумен? Да. Ми не е Шумен. Втори, трети, четвърти шанс. Стойчо. Габрово. Не е Габрово. Трети, четвърти шанс. Жорка, Мишо, Мишо. Русе. Ми не е Русе. Жорка, всичко в твореца. Велико Търново. Четвърти грешен отговор. И още 20 точки в моята банка. Става дума за Копривщица, мили мой. Да кажем просто до край. Кой е родният град на Найден Геров, където големият просветител създава едно от първите класни училища през 1846 година? Негов учител, между другото, е бил самия Неофит Рилски, който закратко преподава там. Най-важният труд на Найден Геров е речник на българския език, който съдържа думи и изречения, песни, пословици и е с историческо значение за българската езикова култура. Мише, продължаваме напред. Остана една 20-ка. Да, може за 20. Я да я отворим и нея. Коя актриса изигра главната женска роля в филма «Мостовете на Медисън», Саше? Мерил Стрип. Ето го верния отговор най-накрая. Дойде Мерил Стрип, голямата Мерил Стрип. Филмът е базиран на най-продаваната новела на Робърт Джеймс Уолър. А Мерил Стрип си партнира с кой в този филм? Клинт Иствуд. С точно така Клинт Иствуд. А кой е режисьор на тая лента? Клинт Иствуд. Браво, Саше, точно така. Саше, ти си на ход. Десятки или петици? Дунавски градове, десятка. Добре, десятка в дунавските градове. Въпросът звучи така. До кой град се намира най-големия ни дунавски остров? Персин. Саши. Белене. Пореден верен отговор и още 10 точки в червената банка. Известен още и като Беленския остров. Или просто като Белене. На острова се намира, между другото, и затвора Белене, основан през 1949 година. Саши, продължаваме напред с теб отново. Да затворим дунавски градове с 5 точки. Не, няма да затваряме градовете, само сферата. А въпросът за 5 точки в нея звучи така. Кой е най-големия български град на река Дунав? Саши. Русе. Пореден верен отговор и още 5 точки в червената банка. Градът често е наричан, как знаете ли? Малката Виена. Точно така. Продължаваме напред отново с Сашо. Мост 10 точки. Добре, 10 в мост. Кой изпълнява песента «Моят свят» от филма «Дунав мост»? Саши. Кирил Маричков. Пореден шампионски верен отговор. Сашко обира всички десетки. Още 10 в червената банка. Помниш как почва песента? И отново стоя. На кое? На брега на реката. Браво, Саше! И загледал водата, замислен мълча. 7 серийният телевизионен филм «Дунав мост» на режисьора Иван Андонов се излъчва през 1999 година и е по сценарии на Георги Мишев. Автор на музиката е Кирил Маричков. Именно той изпълнява и заглавната песен към този сериал «Моят свят». Саше, следващ избор. Жълто за 10. Добре, ето я и жълтата десятка. Кои са цветовете на румънското знаме? Мишо. Синьо, жълто и червено. Браво, Мише! 10 точки в синята банка. Любопитен факт е, че знамената на Румъния и Чад са почти идентични. И двете се състоят от синьо, жълто и червено, вертикални ивици, като единствената разлика, която може да бъде открита, е в нюансите на цветовете. Първоначално знамето на Чад е било с зелена ивица, но тъй като много приличало на това на Мали,
Зеленото било сменено с синьо. Андора, между другото, също има подобно знаме. Но се отличава с централно разположение герб. Мише, продължаваме напред с теб. Учители 10. Но ето и последната десятка в днешния първи кръг. Учители. Кой английски писател е авторът на романа Повелителят на мухите? Мишо? Селинджер. Мине Селинджер. Втори, трети, четвърти шанс. Добре, 10 точки летят към моята банка. А верният отговор е Уилям Голдинг. Сър Уилям Джералд Голдинг. Той е бил преподавател в Бишъп Уъртсворт Скул в Солсбъри. Участва във Втората световна война, след което отново се връща към преподавателската си дейност. Повелителят на мухите е първият му роман, публикуван през 1954 година. А през 1983 той получава Нобелова награда за литература. Продължаваме напред с Мишо. Мост за 5 точки. Добре, мост за 5 точки. Ето го и въпрос. Коя магистрала минава по виадукта Бебреш? Мишо. Хемус. Хемус е верен отговор и още 5 точки в синята банка. Жорка, Стойчо, останаха 2 петички. Ако попаднат във вашите банки, идва най-приятният момент в последните печели. Ще трябва да играете дуспи за място в втори кръг. Но даже и да не попаднат във вашите банки и останете на нула, пак ще играеме дуспи. Защото все пак някой от вас трябва да продължи към втори кръг, а някой от вас към гримьорната. Я да видим, Мишо, какво ще избере сега. Коя ще е следващата сфера за затваряне? Жълто или учители? Жълто. Добре. Жълто за 5 звучи така. При смесването на жълто и на кой друг цвят се получава оранжево? Мишо. Червено. Червено и жълто. Ми да! Това е верният отговор и още 5 точки в синята банка. Я да видим какво се случва в края на първи кръг. Сашо е начало с 65. Само 5 точки под него е Мишо с 60 на второ място. Трето място, оспорвано си делят Георги и Стойчо. Така, има ни 5 точки в играта, както казах. Ако ги вземе Мишо, ще изравни Сашо. И ще се получи много интересен казус в началото на втори кръг. Защото ще играеме дуспи, да видим кой ще стартира играта. Но, ако Стойчо грабне тия 5 точки, отива във втори кръг. Ако ги грабне Жоро, Жоро отива във втори кръг. Става много интересно, скъпи мои. Къде ще отидете? 5 точки стана ясно веднага след рекламите по БНТ. Така че останете с нас. Връщаме се веднага. Ето ни веднага след рекламите. Останаха 5 точки в сфера учители. Я да видим в коя банка ще се настанят. Ето го и последния въпрос за днешния първи кръг. Учители, 5 точки. Кой е джадаят учителят на Люк Скайуокър? Саши. Йода. Йода е верен отговор и 5 точки летят към шампионската банка. Ето го въпроса до края. Кой е джадаят учител на Люк Скайуокър в Империята отвръща на удара епизод 5 от Междузвездни войни? Верен отговор. Йода! И така, Сашо и Мишо сигурно продължават към втори кръг. Но да видим кой от двамата, Стойчо или Георги, ще прави компания на Сашо и Михаил. Момчета, дойде най-прекрасният момент в тази игра. Играем дуспи. Този от вас, който ми даде верен отговор, тръгва за втори кръг. А другият към гримьорната. Готови ли сте? Да. Ето го и първият въпрос от дуспите. На коя река е кръстено най-известното произведение на композитора Панчо Владигеров? Някакъв спомен, Жоро? Марица. Грешен отговор. Стойчо, имаш ли решението? Не. Верният отговор, мили мой, е Вардар. Продължаваме с следващия въпрос. Колко дни има високосната година? Стойчо. 366. Стойчо беше по-бърз. Това е верният отговор и Стойчо продължава към втори кръг. Ах, Жорка, Жорка. Къде си изгуби? Къде изпусна играта? Не беха моите въпроси това. Надявам се, отнасяш само приятни емоции от нашото студио. Да, разбира се.
Пожелавам ти хубави мигове, приятели, с любимите хора. Сбъдвай мечти. Има и време по-често да си ходиш до Самоков. Благодаря. Защото няма такъв въздух. Благодаря ти, че беше при нас, Жорка. Изпращаме те с аплодисменти. Хубава вечер от нас. За мен знанията са на първо място в това предаване, но за съжаление нямах късмет и необходимите знания. Имаше въпроси, които никога не ги бях чувал и нямах представа наистина какво да кажа и не ми идваше нищо ново. Е, джентълмени, добре дошли в втори кръг на последния печели. Сашо, Мишо и Стойчо. По нашите правила, Сашо има правото да отвори играта, защото е с най-висок резултат. И всичките въпроси, както знаете, във втори кръг, аз ще ви задавам на нашата видеостена. Саше, преди да направиш твоят избор, я да видим какво ви е приготвил компютъра като сфери на познание за втори кръг. Кино, личности, спорт и музика. Ето, че има за всеки го по нещо. Саше, как стартираме втори кръг? Със спорт за 50 точки. Ето го и видеото за 50 точки в сфера спорт. Първото ми състезание беше на стадион Дружба. Състезанието беше градско и аз споменът ми е, че не се бях класирала вероятно за финал. Толкова силно се разстроих и толкова силно плаках, че съдиите са преценили да ме пуснат и разрешиха ми да се състезавам. И това беше нещо велико, защото аз печелих първия си сребърен медал. Ето го и въпроса. На зимната олимпиада. В кой град? Саше. Нагано. Ти залагаш на Нагано? Да. Грешен залог. Втори и трети шанс. Ето го въпроса до край. А, Стойчо, слушам. Солт Лейк. Ти залагаш на Солт Лейк? Да. Верен отговор. Да, Солт Лейк Сити. На зимната олимпиада в кой град Евгения Раданова донесе два медала за България? Освен, че единствената българска спортистка спечелила сребро и бронз на зимната олимпиада в Солт Лейк Сити през 2002 година, Евгения Раданова е и единственият български спортист, участвал на зимни и летни олимпийски игри. Също така, тя носи още един сребърен медал за България от игрите в Торино. Стойчо, следващ избор. Сфери за колко точки? Спорт 80. Продължаваме в същата сфера. Ето го и топ въпрос. Колеги? И втория път с Ласло Пап, само в Мюнхен, с едно круше, ме постави на земята, то за секунда. Това е, не съм падал с нокаут. Първи олимпийски медалист, знаменосец на българските успехи в бокса. С какъв прякор е известен Борис Георгиев? Боксьорът донесъл първият олимпийски медал за България. Мишо? Перото. Ни не е перото, Мишо. Втори, трети шанс. Първият олимпийски медалист в бокса. Сашо? Борето. Борето. Сигурен съм, че много приятели го наричат така, но прякора му не е този. Стойчо, всичко е в творице. Да заложим на скакалеца. Добра логика. Но не и скакалеца. Ще ви кажа верния отговор срещу 80 точки, разбира се. Прякорът му е моката. Боксерът ни се нарежда трети на олимпиадата в Хелзинки през 1952 година. Бронзовия медал е завоюван в категория до 75 кг. Така че може да се гордеем само. Продължаваме напред с Стойчо. Музика за 80. Добре, отваряме и топ въпроса в музика. Ето го и видеото. Целият ми плейлист е свързан с моето музикално осъзнаване, с групи важни за мен като фен, първо, и второ в така чисто музикално отношение, като музикант. Имах един период, в който като дете слушах музика, която въртеше радиото, като баща ми пускаше вкъщи, каквато имаше на касети. Вокалист на коя българска група е гостът на Васил Върбанов в моя плейлист? Ще ви дам голям жокер. А вече не мога да ви дам. Мишо реагира, слушам ти. Сребърните гривни. Прекрасна група, но е грешен отговор. Втори и трети шанс.
Още 80 точки летят към моята банка. Стремително. А верният отговор е... Анимационерите. Видяхте Георги Сгуров, по-известен като Гурко. Той е фронтмена на Анимационерите. А Гурко и компания празнуват своята 25 годишнина през 2022 година с един голям концерт. Продължаваме напред отново с Стойчо. Да продължим за 80 точки личности. Ето го и то въпроса в личности. Колеги, моля видео. Пореден танцуваш милиардер в традиционната ни рубрика Профили, Илон Мъск е новият визионер мечтател, за когото ни разказва Емилия Запартова. Мечтата му е да засели хора на Марс. Смята, че при катаклизми на Земята трябва да има живот на червената планета. Какъв рекорд на Гинес успява да подобри в кавички Илон Мъск? Александър. Най-много спътници. Изкуствени. Грешен отговор. Втори и трети шанс. Искате ли въпроса до край? Какъв рекорд на Гинес успява да подобри Илон Мъск през януари 2023? Стойчо. Най-дълъг период за милиардер в класацията на Forbes. Най-дълъг период за милиардер? Да. Ми не е това, грешен отговор. Бишо. Нямам отговор. Добре, ще ви кажа. Всъщност той успява да подобри рекорда за най-голяма загуба на лично богатство в историята. Точната цифра е почти невъзможно да бъде установена, но общите загуби на Мъск далеч надхвърлят предишни рекордци. Ако се чуете за каква сума става въпрос, то приблизителната му загуба е от порядъка на 173 милиарда евро. От ноември 2021 до момента на чупене на този рекорд. Продължаваме напред отново с Стойчо! Остана още един топ въпрос. Кино 80. Да го отворим и него. Ето го и него. Колеги? Отказ от мейкинга на кой български филм видяхте? Стойчо. Тилт. Килт. Тилт. Тилт. Да. Добре, верен отговор. Най-накрая ни 80 точки влязах в жълтата банка. Този филм е режисьорски дебют на Виктор Чучков в пълнометражното игрално кино. През 2011 година филмът става българското предложение за Оскар. Оператор е Рали Ралчев, а музиката е композирана от бащата на режисьора Виктор Чучков. Виктор Чучков старши. Стойчо, отново всичко втори се. Елиминирахме една 50-ка и всички 80-ки. Сега на къде? Кино за 50 точки. Добре, оставяме в киното. Ето го и видеото за 50 точки. Пазите ли лични спомени от лятно кино като дете? О, да, много. От лятното кино в Ахтопол най-вече. Там съм висял на едно дърво много дълго, почти през цялото си детство. Особено тия прожекции, на които нямаше как да се намерят билети. Там почти всичко беше препълнено. Даже си спомням хората, които носиха от почивните си станции дюшеци, малки столчета, рибарски. И въобще лятното кино беше голямо събитие. Кой е дебютният игрален филм на театралния режисьор Явор Гърдев? Така, никой не искате 50 точки? Добре, ще ги взема аз. А верният отговор е Дзифт. Явор Гърдев има над 30 награди и отличия, а голяма част от тях са именно за неговия дебютен филм Дзифт. За него отличен и с сребърен Свети Георги. За най-добра режисура на юбилейния 30-ти Московски международен кинофестивал. А копродуцент на този филм е Българската национална телевизия. Стойчо, продължаваме напред с теб отново. Музика 50. Музика 50? Добре, ето го и видеото в тази сфера.
На кой столичен булевард се намира емблематичната сграда, известна като Нотарията, където е бил поставен барелев на Джон Ленън? Саши? Руски. На булевард Руски. Мине е там. Грешен отговор, втори и трети шанс. Мишо? Витуша. Не и Витуша. Стойчо, всичко в твоя ръце. Ще взема тези 50 точки. Взимам ги, приятели, и ще те подсета, че се намира над Патриарх Евтими. Барелефът на Джон Ленън е поставен на сградата на бившия нотариат. Защото на това място, края на 80-те и началото на 90-те години на миналия век, български младежи организират чествания в памет на известния музикант и общественик. През 2019 година обаче, за жалост, барелефът е откраднат. Стойчо, продължаваме отново с теб, приятелю. Личности 50. Последна 50-ка. Ето я и не. Аз не рисувам това, което виждам, а това, което мисля. Казва Пабло Пикасо и продължава със своите златни правила. Зарежи всички числа, от които не зависи оцеляването ти. Включително възрастта, теглото, обиколката на талията. Те са грижа на доктора. Посещавай жизнерадостни приятели. Песимистите не ти подхождат. Не спири да се самообразоваш. Учи се на занаяти, на градинарство. Не остави мозъка си без работа. Безделният мозък е ателието на дявола. А дяволът се казва Алцхаймер. С какъв цвят се определя периода от творчеството на Пабло Пикасо непосредствено след синия период? Сашо. Розов. Верен отговор и 50 точки летят към червената банка. Саше, имаш право да затвориш 4 сфери в края на втори кръг. С коя започваме? Спорт за 30. Спорт за 30. Ето го и видеото. През същата година в Москва се провеждат поредните Олимпийски игри, които обаче са бойкотирани от Запада заради нахлуването на съветски войски в Афганистан. Е, това и до ден днешен е най-успешната Олимпиада за България, в която нашите спортисти печелят 41 медала, от които 8 златни. В общото класиране по медали страната ни е на престижното трето място, задмината само от отборите на Източна Германия и, естествено, Съветския съюз. Така, с какво име е известен символът на летните Олимпийски игри в Москва, Саши? Мечето Миша. Верен отговор и още 30 точки в шампионската червена банка. С какво име е известен символът на летните Олимпийски игри в Москва през 1980 година? Верен отговор – Миша. Михаил Потапич Туптигин. Това е пълното име на мечката. А нейн художник е Виктор Чижиков. Ето един любопитен факт. На 15 юни 1978 година Миша излита с ракета Союз, за да прекара известно време на космическата станция Салют 6. Така че този Миша не е случайен. Сега ще продължаваме нататък. Следваща сфера за затваряне. Личности 30 точки. Ето го и видеото за 30 точки в личности. Може би е по-интересно от тази гледна точка на пътуването, което задавате и въпроса, е, че той има една така, макар и непряка връзка с България. Доколкото си спомням, минава с влака Ориент Експрес Париж Истанбул през България, но пише много силна дописка като журналист за мъките на българските бежанци от... За кой световно известен писател, Саше? Ернест Хемингуей. Верен отговор! Още 30 точки в червената банка, да? Въпросът до края звучи така. За кой световно известен писател говори Георги Бардаров в откъса? Да, за Ернест Хемингуей. Като военен кореспондент, Хемингуей, пътувайки за Париж, става свидетел на изселването на тракийските бежанци след гръцко-турската война от 1922 година. И силно впечатлен от видяното, той изпраща телеграма до Daily Star с един репортаж. Озаглавен «Бежанци от Тракия». Саше, останаха две сфери за затваряне – кино и музика. Коя ще бъде следващата? Започвам с кино. Добре, започваме с киното. Ето го и видеото за 30 точки.
ще има прожекции на български филми в 6 софийски киносалона. В кината Люмиер и Одеон ще може да видите най-новите заглавия. Вездесъщият, Възвишение и Дъвка за балончета. Прожекции ще има още и в Дома на киното, G8 Cinema, Евросинема и Червената къща. Сред филмите, които може да гледате, са Каръци, Съдилището, Източни пиеси, Цветът на хамелеона. На коя дата се чества Денят на българското кино, по повод на който се организират прожекциите, за които се говори в откъса? Добре, ще прибера тези 30 точки. А верният отговор е на 13 януари. А сега да видим какво се случва в края на втори кръг. Начало е нашия действащ шампион Сашо с 180 точки, следван от Стойчо на второ място с 130 точки в неговата банка. На трето е Мишо с 60. Мишо, Стойчо влезе с 0 точки в втори кръг, а какво направи? Еди 30 още са в играта, но дори да попадат в твоята банка, шансовете ти да играеш в трети кръг вече ги няма. Но къде ще отидат те 30 точки, дами и господа, ще стане ясно веднага след рекламите по БНТ. Така че останете с нас. Идваме след малко. Останаха 30 точки в сфера музика преди рекламите, дами и господа. И сега да видим кой ще ги приюти. Колеги, моля видео. 30 точки музика. Ето го и въпрос. В кой град се намира името Грейсленд? На Елвис Пресли, Саши? Мемфис. Мемфис! Верен отговор и още 30 точки в шампионската банка. Любопитно е, че въпреки привилегиите, от които е могъл да се възползва, особено ако си има предвид, че е обявен за един от 10-те изключителни млади мъже на нацията за 1970 година. Елвис почтенно служи на страната си в армията на Съединените американски щати. Да видим какво се случва в края на втори кръг. Сашо и Стойчо продължават към трети, а Мишо, за съжаление, към гримьорната. Миши, каква е твоята оценка на днешната ти игра? Ами, бих казал, доста добра. Не очаквах, че ще премина първи кръг. Зведо ми хареса ли ти при нас? Да, разбира се, много ми хареса. Забавлявах се изключително много. Благодаря за поканата. Аз ти благодаря за това, че си приятно изненадан. Надявам се, отнасяш само хубави приятни емоции вкъщи. Пожелавам ти много сбъднати мечти от тук нататък. Има и повече време за любимите хора. Благодаря. Благодаря ти и хубава вечер от нас. Вечер. Довиждане. Довиждане. Очаквах да отговоря на един въпрос максимум и да отпадна още в първи кръг. Така си мислех. Но реалностите пък са други. Отначало си мислех първо да натискам бързо бутона, но в последствие реших първо да изчаквам въпросите и след това да натискам, което според мен е по-вярното решение. Господа, добре дошли в трети кръг. Саше, Стойчо, как сте? Добре. Стойчо, тъжен си нещо? Не. Не. Добре, всичко наред, нали? Всичко няма наред. Да меря кръвното. Не. По нашите правила, Стойчо, ти ще отвориш играта в трети кръг, защото си спомни за резултат. Да. Да, не е кой знае колко голяма разликата във вашите банки. В трети кръг разиграваме 600 точки. Аз съм виждал какви ли не обрати. Така че, ако късмета е с теб и имаш добра тактика на игра в трети кръг, имаш абсолютно реален шанс да останеш последен в това студио. Но преди да направиш твоето избор, Стойчо, я да видим какво ви е приготвил компютъра като сфери на познание за трети кръг. Планина. Заедно. Острови. Пет. Исторически личности. И Джон. Така, Стойчо, какво взимаш за себе си и какво би дал на Александър? За себе си бих взел пет, а на него Джон. Всъщност ти би ли избрал Джон за себе си? Не. Значи, чистим слабите карти от тестето. Да. Добре, Стойчо, я да надникнем какво има в тази сфера 5. Сега сме аз, ти и минутката. Готов ли си? Да.
твоята първа минутка в сфера 5. Започва сега. Как се нарича музикален ансамбъл от петима изпълнители? Пас. Авторът на романа Петата планина е... Пас. А според поговорката петима петко... Пас. Коя е петата по отдалеченост от Слънцето планета? Юпитер. Верен отговор. В кой район на Нью-Йорк се намира прословутото Пето авеню? Манхатън. Верен отговор. Кой химичен елемент съвпадаш с имена дърво е и с атомен номер 5? Пас. През коя година е създадена групата Backstreet Boys? 1995. Грешка, 93-та. Кой играе ролята на злия Зорк във филма Петия елемент? Пас. На коя германска рок група е песента Wind of Change? Скорпион. Верен отговор. Кой играе ролята на малкия Васко във филма Петимата от Моби Дик? Иван Ласкин. Грешка, Ивайло Джамбазов. Как се нарича музикален ансамбъл от петими изпълнители? Твоята минута приключи. Ах, как сам се нагласи с тази сфера. Да видим обаче, Сашо, дали ще познае някой от пасуваните въпроси. Готов ли си? Как се нарича музикален ансамбъл от петими изпълнители? Квинтет. Квинтет. Верен отговор. Авторът на романа Петата планина. Пауло Куелю. Според поговорката петима петко. Не чакат. Не чакат, разбира се, верен отговор. Кой химичен елемент съвпадащ с имена дърво е с атомен номер 5? Бор. Бор, верен отговор. Кой играе ролята на злия Зорк в филма Петият елемент? Големия Гари Олдман. И така, Саше, да надникнем в сферата Джон. Твоята първа минутка започва сега. Кой американски актьор игра на сцената на Народния театър през месец февруари? Джон Малкович. Верен отговор. Чие име носи Софийската професионална гимназия по електроника? Джон Атанасов. Верен отговор. В кой филм прави актьорския си дебют Джони Деп? Дарма и Грек. Грешка. Кошмари на Елм Стрийт. Кой е първият роман на Джон Гришъм? Пас. На коя група, създадена през 1968 година в Лондон, е басист Джон Пол Джонс? Пъф. Кой актьор озвучава анимационния герой Джони Браво? Джон Траволта. Грешка. Джеф Беннет се казва. С изпълнението си на какъв инструмент е популярен музикантът Джон Колтрейн? Китара. Грешка. Саксофонист е. Срещу кого губи на президентските избори през 2008 година Джон Маккейн? Твоята минутка приключи. Трябва да дам отговор. Срещу кого губи на президентските избори през 2008 Джон Маккейн? Губи Барак Обама. Обама. Точно така. Деветия въпрос. Кой спорт се състезава Джон Макенро? В тенис на корт. И десетия въпрос. Кой е композитор на музиката към филма Списъкът на Шиндлер? Става дума за Джон Уилямс. Два пасувани въпроса отиват при Стойчо. Готов ли си? Да. Кой е първият роман на Джон Гришъм? Време да убиваш. И втория пасуван въпрос. На коя група, създадена през 1968 година в Лондон, е басист Джон Пол Джонс? Куин. Грешка. Лед Цепелин. Стойчо, 120 на 200. Все още има шанс. Отново всичко е в твоя ръце. Втори избор. За мен планина, за него острови. Добре, ти се качваш на високо, а го пращаш него на заточение на островите. Добре, Стойчо, да тръгваме към планината. Твоята втора минутка в сфера планина започва сега. В кой мемориален комплекс в Южна Дакота са издялани лицата на четирима американски президенти? Вашингтон. Грешка. Планината Рашмор или Маунт Рашмор. Разрушаването на скалите под влиянието на различни фактори се нарича с термините изветрене и... Пас. Коя планина е дом на боговете според древногръцката митология? Олимп. Олимп, верен отговор. Кои герои на Толкин са обитавали Мория в мъгливите планини? Хобитите. Грешка, джуджетата. От каква националност е сър Едмънд Хилари, изкачил Еверест през 1953? Пас. Картагенски пълководец, преминал Алпите по време на Втората пуническа война срещу Рим? Пас. Коя планинска верига е известна като гръбнака на Италия? Алпите.
Слава богу, грешен отговор, ама след бипа. Става дума за Апенините, Стойчо, не Алпите. Осмият въпрос звучи така. В кой щат е най-високият връх на Северна Америка? Денали в Аляска. Кой е най-високият връх на Беласица? Нарича се връха Радомир. И последният въпрос в твоята сфера. В коя държава се намира Килиманджаро? В Танзания. Три паса отидат при Сашо. Готов? Да. Разрушаването на скалите под влияние на различни фактори се нарича с термините изветрене и... Ерозия. Ерозия, верен отговор. От каква националност е сър Едмънд Хилари, изкачил Еверест през 1953? Нова Зеландия. Нова Зеландия, верен отговор. Картагенски пълководец, преминал Алпите по време на Втората пуническа война срещу Рим. Ханибал. Ханибал Барка, верен отговор. Саше, да тръгваме към островите. Да пробваме. Твоята втора минутка в сфера острови започва сега. Кой е най-големият от дружествените острови? Пас. На кой остров се намира Сиракуза? Сицилия. Верен отговор. Кой е авторът на Робинзон Крузо? Даниел Дефо. Верен отговор. В кой филм на Спилбърг по-голяма част от действието се развива на острова Исла Нублар? Пас. Кой остров е втория по големина в света след Гренландия? Мадагаскар. Грешка. Нова Гвинея. От коя пиеса на Шекспир е героя магиосник Просперо? Пас. В кое море се намира остров Мартиника? Карибско. Верен отговор. Кой изпълнява главната роля във филма на Робърт Земекис Корабокрушенеца? Том Ханкс. Верен отговор. А в кой океан се намира архипелагът Свалбард? Индийски. Грешка. В Северния ледовит океан. Към коя държава принадлежат Галапагоските острови? Чили. Грешка. Еквадор. Само три паса отидат при Стойчо. Готов ли си? Да. Кой е най-големият от дружествените острови? Нарича се Таити. В кой филм на Спилбърг по-голяма част от действието се развива на острова Исла Нублар? Става дума за Джурасик парк. И последния пасовен въпрос. От коя пиеса на Шекспир е героя магиосник Просперо? От Бурята. 70 на 230. Е, отдалечи се, Сашо, във втория спринт, Стойчо, но играй до край. Последен спринт. Заедно за мен, исторически личности за него. Добре, заедно за теб, исторически личности за Сашо. Стойчо, твоята последна минутка в днешният епизод в сфера Заедно започва сега. Коя актриса е била съпруга на брат Пит преди Анджелина Джоли? Дженифър Анистън. Верен отговор. Кои са авторите на романа 12-те стола? Пас. Кой договор слага край на Първата световна война между Германия и Антантата? Пас. В сътрудничество между Куин и кой музикант е записана песента Under Pressure? Пас. През коя година се обединяват Източна и Западна Германия? 1990. Верен отговор. За кой актьор е омъжена режисьорката Иглика Трифонова? Пас. Кои две държави се присъединяват към Европейския съюз през 2007? България и Румъния. Верен отговор. С кой писател си сътрудничи Тери Прачет за написането на Добри поличби? Пас. С кой режисьор е тандем в живота и в киното Ирина Акташева? Пас. Творби на кой друг автор съдържа единствената издадена приживе си го сбирка на Ботев? Твоята минутка приключи. А тук отговора е Стефан Стамболов. 6 паса и цял спринт пред Александър. 100 на 200. И чудо да стане, няма как да ти подари победата. Но първо 6 паса. Готов ли си? Да. Кои са авторите на романа 12 стола? Илф Петров. Верен отговор. Кой договор слага край на Първата световна война между Германия и Антантата? Парижкия. Версайски. Версайския. В сътрудничество между Куин и кой музикант е записана песента Under Pressure? Дейвид Бауи се казва. За кой актьор е омъжена режисьорката Иглика Трифонова? За Христо Гърбов. С кой писател си сътрудничи Тери Прачет за написването на Добри поличби? С Нил Гейман. И последния пасовен въпрос. С кой режисьор е тандем в живота и в киното Ирина Акташева? С Христо Писков.
Така, да видим какъв е финалният спринт на Александър към втората му победа. Твоята последна минутка в днешната игра в сфера исторически личности започва. Сега, кой лидер създава първата социалистическа държава в света? Ленин. Верен отговор. На кой остров е заточен и умира Наполеон Бонапарт? Остров Света Елена. Верен отговор. Кой е първият президент на щатите? Джордж Вашингтон. Верен отговор. На коя английска метал група е песента Александър the Great, посветена на Александър Велики? Iron Maiden. Верен отговор. Немски духовник и теолог поставил началото на протестантската реформация през 16 век? Мартин Лутер. Верен отговор. Кой от изобретателите на телефона получава патента за откритието? Александър Бил. Верен отговор. В кой град е убит Махатма Ганди? Делхи. Верен отговор. Кой английски учен формулира законите за движението и гравитацията? Нютон. Исак Верен Нютон. Отговор. Немски философ, автор на критика на чистия разум? Емануел Кант. Верен отговор. Испански конкистадор завладял империята на инките и основал град Лима? Ернан Кортес. Грешка. Писаро. Извади късмет Стойчо, спаси се от зануляване. Такъв шампионски спринт отдавна не бях гледал. Браво, Александър. Стойчо, как си? Добре. Аз мисля, че имаше реален шанс, приятел. Влезе с 0 точки във втори кръг. Успя да си извоюваш място в трети. И разликата ви не беше много голяма. Какво се случи? Къде изпусна нишката? Грешен избор. На сферите. Понякога и в живота е така, да знаеш. Да. Аз ти благодаря, че беше при нас и ще ти изпратя като победител, защото, както неведнъж съм казал, всеки играч в трети кръг вече е победител. Така че имаш правото да събереш любимите хора и да почерпиш. Добре. Довиждане, приятна вечер, Стойчо. Всеки, който стигне до участие, би трябвало да се чувства като победител, защото трябва да имаш смел, за да дойдеш да изпиташ това удоволствие от играта, да предизвикаш себе си, за да може да се покажеш по телевизията, да покажеш знанията. Вкъщи гледам предаването и отговарям доста по-лесно на въпросите, но когато си на банката е доста по-различно. И сега си отговарям на много неща, защо хората се притесняват, когато са тук. И Александър, няма да те питам каква оценка даваш на днешната си игра, но втора победа си е втора победа. Това значи затвърждаване на предишната ти победа. И значи още нещо, че следващия епизод отново Червената банка ще очаква, за да продължим напред. Колко далеч ще ме заведеш, зависи само от теб. А сега събери любимите хора и да започват празненствата. Това беше всичко от нас за тази вечер, скъпи мои. Останете с програмата на Българската национална телевизия и по света и у нас. Аз съм Орлин Горанов и ви пожелавам много хубава вечер.